Здравейте на всички и добре дошли в моя YouTube канал и моето първо YouTube видео. Аз се казвам Христина Лазова и някои от вас може би ме познават от TikTok, а тези, които не ме познават, аз съм на 28 години и съм от град Дупница. Имам TikTok профил, в който споделям моята история с отслабването или накратко как успях да сваля близо 60 кг за 2 години, как поддържам това тегло, по какъв начин тренирам, с какво се храня и така нататък. Реших да създам този YouTube канал, за да се опитам да съм максимално полезна. А тук платформата позволява видеята да са по-дълги, по-съдържателни, докато в TikTok с кратките видеа като цяло информацията малко се губи, а наистина виждам, че има момичета, които имат огромен интерес и огромната нужда да слушат някой и да следват стъпките му. Така че ще се опитам да съм ви максимално полезна. Тук е моментът и да вметна, че съм напълно начинаеща в YouTube. Нямам си ни идея как се обработват видеа, как се монтира, как се качва, но ще се опитам да се справя с това нещо. От много отдавна искам да направя този канал, но винаги ме е било срам. Така че, ето ме, вече съм тук и ще се радвам това, което споделям, наистина да ви е от полза. В първото видео ще обобщя като цяло няколко неща за мен, които мисля, че са най-важни, какво смятам да съдържа този канал. И като цяло ще ви дам няколко причини, с които мисля, че той ще ви бъде полезен, за да се абонирате и за да харесате видеото и да го споделяте с ваши приятели. Така, както казах, казвам се Христина Лазова, на 28 години съм от град Дупница. Живея тук от около 2 години за постоянно. Преди това 5 години живях в Англия, като там завърших своята магистърска степен управление на фирми. Преди това съм учила и тук в България в УНСС. Учих маркетинг с английски език, като никога не съм се занимавала и не съм работила това нещо. Но пък смятам, че ми беше доста полезно за своето развитие. След това заминах на Англия, където записах магистратура. Тя ми беше с продължителност около 1 година, след което останах да работя и да живея там. 2020 година, по време на пандемията, забременях и 2021 януари месец се роди моето детенце, което в момента е почти на 4 години. И заради него и решихме да се върнем за постоянно в България, защото, знаете, с малко дете там е малко по-трудно, когато няма кой да ти помага. И когато като цяло сме сами и нямаме близки и роднини, така че се прибрахме тук. В момента от близо година работя в една фирма, като там се произвеждат строителни материали. Да, нищо общо с това, което съм учила и завършила, но пък работата много ми харесва, гъвкава и ми позволява заедно с нея да съчетавам и други неща, а като това да развивам своя TikTok профил, а и за в бъдеще имам желанието да се занимавам с социални мрежи. Реших да създам YouTube каналът, както казах, за вас, момичета, които имате нужда да свалите излишни килограми и не онези 5-10 кг, които всяка жена винаги има да сваля, а тук говорим за наднормено тегло от сорта на 20, 30, 40 кг, дори и повече. Аз самата, когато започнах да отслабвам, или като цяло моята история, винаги съм била по-пълна, винаги съм била около 75-80 кг и цял живот съм се борила с килограмите. Когато забременях, качих 25 кг и бях някъде около 105-108 кг. Влязох да раждам, родих детенцето си и килограмите не мърдаха, нямах карма, опитвах се да кърмя, но нямах абсолютно никаква, така че реших след консултацията с моята гинеколожка да отбия кармата с някакви хапчета, които така и не помня как се казваха.
Ще се опитам да ги добавя долу в описанието, за да можете да бъдете внимателни, ако ви се наложи да ги пиете. Те се пиеха на някакъв цикъл по 2 или 3 хапчета през няколко дни, което тотално ми побърка хормоните. Да, аз не казвам, че това нещо ще се случи с вас. Просто това е мой опит. То се случи с мен и ми навреди. За близо месец и половина качих още 16 кг и така достигнах до 122 кг. Обездвижих се, не можех да ходя, болеше ме кръста, не можех дори да си връзвам обувките. И си казах край. Стори ми се твърде страшно аз да съм на 24-25 години, а да не мога сама да се обслужвам. Казах си какво бъдеще го чака моето дете с такава майка и реших да започна с диетата на Пиер Дюкан. Но в друго видео ще обясня по-подробно за това как съм отслабнала, какво точно съм правила през първите 9 месеца, които бяха най-така интензивни за мен и моето отслабване, защото през този период свалих 47 кг, след което направих грешката да не тренирам, при което се получи страшно висване на кожата. Най-проблемната ми зона беше коремът. Там направо имах прехлупване на кожа, но тази година, 2024 януари месец, аз направих пластична операция по премахване на излишната кожа и оперирах и своите гърди. Операцията сама по себе си беше много тежка. Тя продължи около 8 часа и половина. Така че като цяло мисля, че моят опит, свързан с темата отслабване и реконструкцията след това, е доста голям и обширен и мога от първо лице да ви обясня нещата, които може би ви е страх да предприемете. Знам, че има не много, но има инфлуенсъри, които говорят по темата, но на мен никога не са ми били полезни. Аз като цяло не мога да се мотивирам от момиче, което е свалило 5 или 10 кг, по простата причина, че си е друго да го чуеш от човек, който се е справил с много по-голямо количество килограми. Не казвам и не отричам опита на другите момичета, но просто едно да имаш да сваляш 40 кг, едно да имаш да сваляш само 5 кг. Така че ще се радвам наистина, ако моя опит ви бъде полезен и ви надъха по някакъв начин да предприемете тази стъпка, защото няма нищо по-важно от това да се чувствате добре в своята кожа, да обичате себе си. И така, да, ще се опитвам да качвам редовно видеа, в които ви описвам как се храня, как тренирам, как живея и като цяло за личното развитие, за майндсет и неща, които мен ме вълнуват. Сега слагам край на това видео и ще ви очаквам отново и пак ви казвам, ако мислите, че този канал ще ви бъде интересен и полезен, абонирайте се за него, харесайте това видео и до нови срещи!